хора, днес ще играем на Батман, Черния рицар. Благодарение на Пулсар. И така. Почваме да играем. Да, аз мога да играя. Добре, чакай. И ще ви покажем едно готино нещо. Нали, брат? Да, то да видим сега дали ще се покаже. Да пуснем от началото и покажем. Не. Да, Не. ще е страшно просто. Просто за какво? Има ли смисъл да почваш от начало? Ето виждате как почва. И... Не! О, матафак, от начало. Не, спокойно, то няма да стане от начало. Да видим. О, damn. О, почва малко страшно сега. Страшно ли? Това просто тук ще убива Джокера. Ще го нагерят. После ще е малко трудно. Вижте. След малко е. Ще ли е? Не мога. Нека ти да стане. Виждате ли как огъня? Брат, кръго и... Не бе, към горе, където има плюс. Копчето между плюс. Към плюс. Виждам ли дядо? Да. Браво. Дай. Ай, брат, бърз, дай. Да, аз искам да играя, бе. Що не се чуе? Така. Искам да го видя отблизо, бе. Батман. Така почва първо, ми после малко странно някакви си ЛТС видове идват и почват в една пицария, почват да вбият. Нали бе? Ами, да, аз мога да играя, защото... Да, аз да играя, бе. Чакай, кръг. Да, аз искам да играя. Виждаш така, ако полицая тръгва към закоствалнята. Един почва да пуши. Не да кажеш края. Да. Ама с нощи направо как беше, брат? Ужасяващо. Право как беше усилено. Абе, натисни. Не става, аз натискам кръг. Хикс. Ай, кога почва да... Ставай, бе. Мами, какво правиш, бе? Нещо. Това ли да ти носи ли пица? Не. Кучетата вече не е това. Да, не те е страха. Да. После като излезем, айде да видим. Мами, не ти яди ли, не? Не. Виждате ли как той върви? Това е полицая в момента, който върви, не е Брус Уей. Вие трябва да знаете кой е Брус Уей. Тук е последната маса. Ей, чакай малко, сега ще го видите. Вижте, направо ужас. Sorry, guys. Sorry, sir. She's not smoke. Виждам как се вижда, че полицая пада. Да. Виж колко перфектно се вижда на камерата. Да. Хората бягат. Добре. Идеално се вижда. Си снимаш. Oh shit. Стреляй! Майка ти, щети се! Ненавидите за мен. Да, мречи, бе! Мречи, бе!
Shit! Не! Де? Дай аз да играя, бе. Дайте гледат новини, моля те. Дай аз искам да играя. Айде. Много. Брат, пусни го от началото, да не гледаме, да не пускаме тебе. Много му почтай. Този, да, много. Okay. Айде всички хукват, като не видели. Какво ще им направя толкова? Само чангите така правят. А по коя всички хора, мамо, много ги стане. Батман сега ще ги спаси. Ще им покаже играта. Дай аз играя, бе. Айде! Добре, само ми покажи Батман тънят. Аз още от сутринта не мога да играя, като ти да идваш тук, бе. Чангето, ама. Да. And penguin. Вижте този какво пише. Наркотик. Нали бе? Какви са тези? Така ли ще правят в моя град? А не бе, ке. И тук да ви кажа, винаги вали 10. Винаги. И вали 9. Сега, всъщност, не вали само в тази игра, вали да са дъжд. Това до Джимто, частната база, ама как ще отидем, бе? Ей така. Мартина е пак. Що бе? То виж къде е тя, аз къде съм. Дори се вижда. Вижте колко почки. 6. 10. И отгоре тука. Там че е маркирано, брат. Да, знам. Знаете ли какво? Айде да викнем Батмобила. Къде е той Батмобил? Натисни го по. Натискам го едно. Да те спомни. Моля те. Дали сме близо? Още малко остана. Ето спът аз. Скай Батмобил. Мога и да скоча и тъй. Цялата шена. Damn. Батмобил. Много макивте. Асансьор. Аре, много сме близо. Аре, стигнахме. Да. Брат, напред да се чува. Ето ви е картата. Сега не става по време на говорене. Що ми хорошо, ще видя картата. И ще видя такова нещо направо. Брадните и целият екран се вижда. Ето се вижда, виж. Лицето на Бутлей не се вижда. Виж коя вредитка има, 10 почки. Не са 10. И с тука.
Проблемите са 200. 200, 200, 200, 200, 200. Раздаляш ме клипа. Ами. Малко по-бързо. Моля ви. Вземи полицейската кола. Как се виж Батмобила, бе? То е едно. Чайте следната част. Той сега не става да си вика, разбираш ли? Защото трябва да изпълниш мисията, една мисия. Която ми силната мисията, бе? Добре. Сега ще се помъча да стигна до там, където трябва да е мисията. Така че... То моята ти е маркирана. Тя да видим. Мисията беше някъде един кръг с една кола и една статуя. Може... Не, това е пара... Айде да кажем, че е тук. Айде тук да кажем, че е. И... Секунду. Къде влязох аз, бе? О, боже. Сега би трябва да си за... Али, къде си, бе? Батмобиле! Вау! Всеки момент трябва да дойде, чакай. Трябва да се нависока и да натиснеш едно. На високо. Ще дам едно високо. Добре, дай. И бум, шакалака, гаща, обляка. О! Как го мисли? Още по-високо. Не. Сега вече можеш да натиснеш едно. Едно. Да става! Трябва наистина да изпълниш мисията. Томра! Турбуленция. Самолетна каца. Ехе. Къде е тази мисия, бе? Къде е? Дай. По демоните. Аз ти го отбелязах някъде. Къде ми отбеляза? И ти не знаеш. Знам аз. Ето виж къде. Бабо. Абе, какво ти баба, като ти дам два шума? Странна кола. Дай! Давай, аз да ги... Дай, искам да ми ударя един тупаник. Моят стръмник. И оня как ти го удари? Боинг! Що не остави малко, бе? Що тъй? Айде, вземам такси. Ама... Батмобил може да взима, ама такси не може. Ама че странно. Кой иска му към задника? Ела, Батмобил! Добре, хора. Ако ви е харесал клипа, надявам дайте палец нагоре и това беше всичко за днес.